От опит знам, че Централ Сейнт Мартин е динамична и мултидисциплинарна като космоса. Бях студент тук и учих мода, дамски облекла. И след това продължих да уча за MA материалите. В хода на обучение проучваме бъдещето на материалното. Затова търсим пресечната точка между занаятите и технологията. Дизайнерите и студентите ни са заинтересовани в откриването на нови приложения. Аз съм теоретичен дизайнер и бях доста заинтригувана от бъдещето на обувния дизайн. Как новите технологии могат да повлияят на бъдещето. Съществуването на тези обувки се дължи на работата на доктор Мартин Ханзис върху протоклетъчната технология. Изследовател съм тук, в Тренто, Италия. Изследването ми е малко по-различно. По-скоро е на границата на науката. Търсим приспособими материали, такива, които са тясно свързани с околната среда и по начин, по който бихме могли да произвеждаме нещо, наречено живи материали. Един от стимулите в изучаването на изкуствените модели е да разберем по-добре живите системи. От хората, животните, бактериите и растенията взаимствахме архитектурата. Имаме еднакво ДНК, еднакви протеини, които изграждат всички страни на живота. Науката на протоклетките много прилича на произхода на живота и се опитва да затвърди разбирането за всеобща близост до началото. За мен бе необичайно да проявя интерес към тази технология. Едно от най-уникалните неща при изследването е, че ние правим тези изкуствени химически системи да са тясно свързани с тяхната среда. Имаме химическа система, която кореспондира със своята непосредствена среда. Имаме много студенти, които се интересуват от възможностите на синтетичната биология, прилагането на синтетично създадени материали в нови дизайнерски приложения. Идеята на концепцията тук е, че те се адаптират към индивидите, докато се движат. Ще бъдат в по-голяма хармония с индивидуалното ходило и ще се префигурират и адаптират в зависимост от налягането и времето. Едно от футуристичните виждания за нов материал, нов вид жив материал, е, че ще има структура, която е самовъзстановяваща се, самонарастваща, дори самовъзпроизвеждаща се. Това са много футуристични виждания и все още не сме ги осъзнали, но това е начин на мислене за бъдещето и технологиите, които скоро ще бъдат приложени. Много по-футуристично е предложението на обувките в рамките на 2050 година. Бях много заинтригувана от това, което може да ни предложи природата от гледна точка на по-устойчив и динамичен материал. Комбинираме от близкото и далечно бъдеще подходи по отношение на измислянето на нови материали и тяхното приложение, като се опитваме да насърчаваме и да задвижваме тези подходи, да ги реализираме в практиката. Ние гледаме и се опитваме да определим възникващите нужди, след което новите материали да могат да отговарят на тези нужди, докато не стигнем до ситуацията, че това е само технология, заради самата технология. Това наистина ни помага да живеем по-добре, по-ефективно, по-устойчиво. Остава въпросът при този тип изследвания: какво правим и за какви цели могат да служат в бъдеще? Това, което се опитваме да развием, е технология, която е по-органична, по-гъвкава и наподобяваща нещата, които изграждат телата ни, клетъчните системи. Можем да си представим, че има по-хармонично взаимодействие между човека-консуматор и технологията.